then you sit down for a little bit, then you speak, but Muslims. Bad Muslims? Делаем съем что-то. Корейку? А, и видишь, что несколько человек такая безнадежная глаукома, и да, глауколи. Чуть-чуть. Ну, не отпирает. Ты где она будет, ты где она не будет? Где у тебя же? Скоро ходит, Лина. Чоник? Чоник? А ты тебе не разваливаешь фильм? Чоник? Я не знаю. Чоник? Айди, мунчи. Пак ли почна да снимаш, бе? Кот снимаш толкова? Ти не мога да правя 10 минути филмчета. Аз ще оставя фотоапарата от тебе. Чакай 10 минути, ще го оставиш. За вас. Чакай да видим. Дали снима. Кот! 3 минутки съм снимал. Още си е. Так не го затворя. Е? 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 Ама къде че? Тому че съм. Да, ние брата ни е направих, че е и как стола на нас там. Далката на заселе. Аз моите неща съм си ги направил, бе, да? Така ли ми да ми помогне тебе? Не сте го учители правилно. Къде отиваш се? Да го сложа там на място. Тя ще ми развадиш филмчето, чакай във. Стой си на града, айде. А, помина, какво ще стане? Нищо да снимам хора, бе. Какво снима то, бе? Котките снима, бе. Снимам котки 10 минути и хората се радват. Спокойно, всичко е общено. Малките бръмбазуци. Малкото му интересна камера. Ади те, те сука сега буклуци, няма ли да ги разчистите? Буклуци, бе. Не сме разчистили, кой те казал сара? Еми, той тука го сте го нахвърлили, той тука някъде беше. Ай, сте си кракал, че снима камерата сега. Абсолютно не. Ще те заснеме и те, да. Ще някой да крака, докато бар някой тук. Виждате, че сте сложно. А, бъдли сме. А, десерта. Сега ще бъдам.
Няма тук от едно. Ми утре ще ходя в Косево там. Това ли това? Ти ще живеш с това на ночи. То колко е, бе? Ти ще видиш, няма да има пескосичка. Аз го ям, не виждаш, че го ям. Няма да те ръпи. Колко едеш? Еми, що ти? Няма ли кога едеш? Що греш злоби? Айди, вали салам. Димитро изгладняла. Ама не буш да ребиш, то всъхни. Какво ще ми спиш призива? Изгладнял Дими. Добре, край. Айди, вали салам.